Здравейте отново! За последен път се включваме от продуктовия център на HG Medical днес, тъй като от 1 октомври се местим в ново помещение. Откриваме медицински център HG Medical и много ще се радваме, ако ни посетите както от Варна, така и от други градове на страната. Днес се включваме от нашия продуктов център тук, за да направим замерване на новият ни продукт, а именно новият модел HG Medical Pro, новата бутилка, която за разлика от предходният модел на марката има едно съществено предимство. И това е, че може да постигне още по-висока концентрация на водороден газ, разтворен във водата. И днес ще направим замерване на концентрацията милиграми водороден газ, която постига новият уред на марката. За разлика от предходният модел, така уреда приключи програмата, за разлика от предходният модел на марката, той няма функция инхалация, т.е. няма модул приставка за инхалация и не може да работи с напитки различни от вода, чай, мляко и натурален сок. Но пък има същественото предимство, че притежава двойна турбоклетка, електролитна клетка с нанотехнология, която постига много по-висока концентрация водороден газ. Има структурно подобрена форма на бутилката, на водосъдържателя, както и на самия генератор, което му позволява да издържа на много по-високо налягане. Така, нека да вземем сега проба от водата на уреда и да направим нашия тест. Сега. Има бутон клапан, както и на предходният модел. Тъй като тук наистина е високо налягането, препоръчвам винаги да използвате този бутон клапан, за да освободите налягането, което е вътре в уреда. След това много лесно и безпроблемно може да отвиете капак. Нека да сипем малко. Така, в нашия малко трябва май да отсипя. Не, сега пък много отсипах. За да направим точното количество нужно за теста. Добре, да речем, че сме точно на въпросната мерителна черта. Така. Нека да започнем с тест реагент капките. Ако сте гледали наши предходни видеа, знаете, че на една тест реагент капка разтворена във водата съответстват 100 ppb. Ще броим капките и по този начин ще разберем колко са милиграмите водороден газ разтворен във водата. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65.
66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 9, 80. Добре. Както видяхте, стигнахме със сигурност до 75 капки водороден газ разтворен във водата. Последните 5 капки не можа да ги разтвори. Така че със сигурност от текущото измерване при 10-минутната програма уредът постигна 7500 ppb или 7,5 ppm концентрация на милиграми водороден газ разтворен във водата. Пожелаваме ви да бъдете здрави, грижете се за своето здраве. Уредът, който ние разпространяваме, може да ви помогне да поддържате своето здравословно състояние, да поддържате своят тонус, своята енергия. Не е нужно човек да бъде болен и да има някакво заболяване, за да започне да пие водородна вода. Вода обогатена с водороден газ. Така че много се радваме за големият интерес, който получаваме от всички вас. Благодарим ви за доверието. Благодарим на всички хора, които в България ни гласуваха доверие през последните 4 години и ви очакваме от 1 октомври в нашия новооткрит медицински център. Хубав ден!